че вече иде Новия завет. Новия завет, който вярва в Новия завет и който вярва в името на Господа Исуса Христа, ще бъде спасен и ще види Божието лице. Старото вече премина и сега вече правя ново, защото Господ казва, че Стария завет вече беше обехтял и сега Той прави нов завет. Амин! И който вярва в Новия завет и който вярва в Исуса Христа, ще бъде спасен. Христос възкръсна! Наистина възкръсна! Обаче, мили брати и сестри, нека да видим дали като Христос възкръсна, дали ние се цяло възкръснахме с нашите дела, с нашите плътски характери, с плътски, нашите табиети, дали погребвахме стария човек. Защото Словото Божие казва, и сега вече старото премина, и сега вече правя ново създание. И който вярва в името на Бога, мили брата и сестри, ще бъде спасен и ще види Божието лице. Защото роденият от Бога, той не съгрешава. Роденият от Бога, той върши Божията воля и Божията правда. И който е роден от Бога, делата му ще свидетелстват за Христа, че Христос живее и ние живеем чрез Него. Нека Бог да ни благослови и Той да ни помогне. Нека да се помолим. Нека да направим една молитва. Господи, ние Те молим, може да застанат вече хористите си. Како, Али? Вади това си. В интернет заминаш. Како Сарач? Вади това си. Мишо, вади това си. В интернет чам. Господи, в тази чудна заран Боже, ние дойдохме да прославим Твоето свято име, Исусе. Ти днеска възкръсна и възкраси много сърца и много души. Така Те моля, Господи Боже мой, благославяй църквата си, благославяй сърцата ни, душите ни, Боже мой Исусе, защото Ти се разпна и ние се разпрахме заедно с Тебе. И сега, който живеем, ние живеем с вярата на единородния Син Исуса Христа. И ние Те молим в тази чудна заран Боже да употребиш Твоят народ, да употребиш Твоите чада и Твоите синове, да бъдем съдове почтени, приготвени за всяко добро дело и да бъдем, Господи, записани в книгата на вечния живот, защото Ти ни говориш в Твоето Слово. Блажен он е човек, който е записан в книгата на вечния живот, на такъв няма да има втора смърт. Нека слава да бъде на Тебе, Боже. Амин. Ангеле, вакер ние сме от град Твърдица, а Мукалес в интернет. Вакер. Слава да бъде на Господа, мили брати и сестри. Ние сме една твърдишка църква, той е един град. И аз вярвам, че в този град има може би над 400 човека вярващи. Но този град е с много народ. И аз вярвам, че ще дойдат още много люди и много хора ще се покаят в Неговото свято име. Аз съм брат Ангел. Нека да дойдат. Нека да дойдат. Ане и бе Яни Фер. Ваден, томаре вас айтуи амжа в интернет. В цяла България. Целия свят. Еми кай проса жени.
Христос възкръсна! Ваден томаре вас, бе! А сега нека да имаме това търпение, мили брати и сестри, да чуем нашите братя, нашите сестри. Ваден томаре вас! Какво Бог е приготвил в техните сърца, за да се радваме и да веселим сърцето си, душата си пред Бога. Анифе, ваде от цуколес. Вадалеш, бецоне! Анифе, жалele че! Алелуя, Исусе! Посети, Господи, Твоето хвалене, посети моите брати и сестри, Господи. Ние не искаме да сбъкваме нас, но ние искаме днеска да направим нещо добро за Теб, за да види онзи народ, където още в тъмнината, Боже, където още Сатана ни вързва с своите си вири, Боже. Искаме, Господи, да покажем, че наистина Ти направи промяна в нашия живот и промени, Господи, сърца днеска. Възкръсни, Господи, в много души. Але керма, лече. Намеряме Ти живот пред Тебе. Понеже, Господи, Ти ни доде само за мен, но Ти доде, Господи, за целия народ и даде себе си, и който вярва в Теб, да намери вечен живот. Всеки вярва, Господи. Заедно казваме, че днеска ни вярват, но си безуе да вярват в Теб. Но Исусе, важното да върши Твоята воля, не само да казвам, че вярвам в Теб. Исусе, искам днеска да употребиш това поколение, да ги докоснеш, Боже, да говорят с Твоето велико име. Понеже, Господи, Ти си наистина велик и велики са Твоите дела в нас. Велики са Твоите знамения в нас и чудеса, Боже. Понеже, Господи, Ти ни отвърна от тъмнината, Ти ни отвърна, Господи, от виновността и Ти ни направи, Боже, да бъдем за Теб народ, за да Ти прославим Твоето велико име, за да хвалим Твоето велико име, Боже. О, Господи, благослови, Господи, кварталата, Боже. Благослови, Господи, градът ни, Исусе. Благослови, Господи, България. Благослови, Боже, народът Ти. Благослови, Господи, цялата земя кълта, както този той жвали, Господи, така да бъде Твоето слово върху всеки един, за да не погине на един, но да намери вечен живот пред Теб, Исусе. Понеже Ти си вечния и нищо не може да стане от само себе си, докато Ти, Господи, не вършиш. Нищо не може да стане, Боже, понеже Ти си създал небето, земята, тези прекрасни неща, този свят, тези планини и реки Ти ги създаде, Господи. Ти ги създаде за човека. Ти ги създаде, Господи, за нас, за да си бъде пред Теб, за да можем, Господи, чрез този свят, чрез тези прекрасни плодове, чрез тези прекрасни води, Боже, ние, Исусе, да се боим, ние, Господи, да се прехраним, Боже мой, Исусе. О, Господи, велик си, Боже! Велик си, Господи! Докосни, Господи, кварталът Ти, Боже! Докосни това мало поколение, Господи, пред Тебе! Понеже, Господи, велик си, Боже! Нека всеки един, както аз намери вечен живот, Боже! Всеки един да бъде докоснат, да намери Твоето вечно
прости Алелуя! Исус Христос стана светлина на света. В началото бе Словото и Словото беше у Бога и Словото бе Бог. От начало всичко това беше у Бога. Всичко това чрез Него стана и без Него не е станало нищо. Това, което останало, в Него беше живот и живота беше светлина на човеците. И светлината свети в тъмнината, а тъмнината не я хвана. И яви се човек, изпратен от Бога на име Йоан. Той дойде да свидетелствува и свидетелствува за светлината. Алелуя, амин. अच्छा Как красота,
Войниците сплетоха венец от тръни, наложиха го на главата му и като му облякоха моравата дреха, приближиха се при него и казаха: „Здравей, цар иудейски!“ и удраха му плесници. Тогава Пилат пък излезе навън и им каза: „Ето, извеждам ви го навън, за да познаете, че не намирам никаква вина от него.“ И тъй Исус излезе навън, носещ ранения венец и моравата дреха. Пилат им каза: „Ето човека.“ Амин. И каза: „Господи Исусе, спомни се за мене, когато дойдеш в царството си.“ Амин.
Затова той им го предаде да бъде разпнат. И така той взе Исуса и той сам, носейки кръста си, излезе и дойде на мястото, наречено Голгота. След това Исус, като знае, че всичко това трябваше да се свърши, така чрез писанието каза: жаден съм, а като беше сложен там, съд пълен с оцет, натъкнаха в една сокова тръстика една гъба, поднесоха я в устата му. А Исус, като знаеше... Исус извика със силен глас и рече: "Отче, в твоите ръце предавам духа си." И като каза това, издъхна. И стотника, като видя станалото, прослави Бога, като каза: "Наистина този човек бе праведен." А Исус му рече: "Истина, истина ти казвам, днес ще бъде с мен в рая." Амин! Алелуя!
друго място написаното казва: ще погледнат на него като го поболоха. След това Йосиф от Ариматея, който беше Исусов ученик, но таен поради страха от юдеите, помоли Пилата да позволи да вземе Исусовото тяло. Пилата позволи, то прочие дойде да вдигна тялото му. Амин. А войниците да възпанаха Исус и дрехата Бъде му точно, и преве! разделиха на Акия, то всеки те ли войник по един дял и те взе дрехата, а дрехата не беше шита, а изтъкана цяло отгоре додолу. Амин.
Хората малко намалите, не се чуват гласовете. Малко да се намалите. Първия ден на седмицата Мария Магдалена дохожда на гроба сутринта, като беше още тъмно, и вижда, че камъкът е дигнат от гроба. Затова се затича дохожда при Симон Петра и други ученик, когото обичаше Исус, и им казва: дигнали Господа от гроба и не знаем къде са го положили. И тъй Петър и други ученики излязоха и отидваха на гроба. И двамата се затичаха заедно, но другият ученик надвари Петра и стигна пръв на гроба. Изгаря
важно, надежда свирени, познаваш ме ти. Исусе, извърши моите сълзи. Исусе, извърши моите сълзи. Обзети от страх и те наведоха лицата си към земята и мъжете им казаха: защо търсите живия между мъртвите? Амин. А докато бягат неумени, затова ето пред тях застанаха двама мъже с осветително облекло. Няма го тук, но той възкръсна. Спомни си както ви говореше. Както беше още в Галилейния град, казваше, че човешкият син трябва да бъде предаден на грешните човеци. Но Исус Христос се яви на двете си ученика и попита за Емануил. Амин! Алелуя!